Здравейте, днес ще ви покажа един страхотен маникюр. Ето този. Ето този цвет не е черно, а е някакво сиво. Не е от копешки лак, а е направено от три цвята: черно, кафяво и лилаво. Ако искате да продължите да гледате, глупости говоря, ако искате да видите как да си направите такъв маникюр, продължавайте да гледате. И така, аз вече съм сложила черното, кафявото и лилавото и сега ги разбърквам. Не знам какво ще се получи. Но когато ги разбъркате, по принцип трябва да се получи този цвят. И така, аз добавих още малко черно и кафяво и се получи този цвят. Този цвят го нанасяте върху пръстите, които искате. Аз всички без взимания. И така, ето ме пак. На безименния съм сложила от един лилав блестящ лак, който е на Габрини. На Габрини. Един перлен такъв. Няма смисъл, не е правен някакъв лилав смесен. Но този цвят ми се получи доста интересен и исках да ви го покажа. Ако ви е харесало това видео, кликнете едно палче нагоре. Коментирайте, абонирайте се в страницата ми в YouTube и чао до следващото видео.